Go on, yeah, more. More. Solid as fuck, isn't it? Solid. Come on, leap from heaven. Bro. Как е? Супер си. Едно подобрение. Вижда. Айде. Трябва са балоните. Което е по-важно. Дай. Яко ще мри го е. Бро. Вижда новата изгряло. Всички добре ли са? Само. Юрист, турист, хорист, хоп, сафист, нудист, артист, хоп, едър, ведър. Ето и беше готово.